Горе сме били 30 минути, долу трябваше по 200 вода. Ако сме били на 70-20? А? Ако сме били на 70-20, как го сваляш? Не, няма сваля, пак го правиш. Минаваш 60-35. И екипа се събра сам по себе си. Ние сме трима души, доста различни интереси, доста различни като характери, но сме свързани с една обща любов, което е морето. И с един голям ентусиазъм към него. Да, и виждаш от 0 до 10, там на какво ти е? 10. BSTD е основа на доверието между трима души, техния професионализъм и личният потенциал на всеки от тях. Съдбата ни свързва и то не случайно. По време на една неуспешна експедиция, ръководена от други, където ни беше показано много ясно как не се правят нещата. Няколко месеца по-късно, след като се събрахме, показахме на всички просто как се правят. Това е. Това е страшно удоволствие да изследваме неща, които никой не е бил на тях, да намираме, да търсиме. То е много трудоемка работа, то не е само да толкова лесно да се следва. Дни прекарваме в морето без нищо да намерим. И всъщност всичко е морето и това да откриеме нещо, да разберем някоя история, нещо да се... Мишо, Мишо е нашия историк, това е неговата най-силен от нас в историята и това да се разцъка историята е много интересно нещо. Обединява ни морето. Иначе в много неща сме много различни. Но ги преглъщаме. Целта ни е, може да кажем, че опознаването на морето и до някъде неговото опазване. Защото човечеството е загубило своето любопитство в ерата на високите технологии и информациите. Човечеството смята, че Google е носител на човешкото знание и най-странно няма никакъв интерес към моретата и океаните и това, което има под тях, което е трудно разбираемо. Повече от 2 десетилетия се занимавам с историите на потъналите кораби в български териториални води. Случаят ме срещна и запозна с 3 момчета от Black Sea Technical Diving, Михаил Заимов, Владо Явашев и Росен Желязков. След като се опознахме, разбрахме, че имаме общи интереси. Те проявиха интерес към моите научни изследвания, споделиха с мен резултатите от своите подводни проучвания и се оказа, че заедно може да достигнем до историческата истина. Тримата са много интересни личности, интересни характери, с различни знания и умения, но общото, което ги обединява, е търсенето на интересното, тайната на морското дъно. Мишо Заимов е един много интересен събеседник. Той е най-комуникативният от тях, с разностранни интереси, богата обща култура, с много исторически познания. За разлика от него, Росен, например, е много мълчалив човек, но това, което той пипне, става, а това, което каже с 2 думи, е достатъчно, за да бъде разбрано от всички. Един изключителен перфекционист и на брега, и под водата. Най-интересен за мен остава Владо Явашев, човекът пътуване между Щатите и България, но той е човека, който е генератора на техническия прогрес в групата, човека, който се занимава най-много с техниката, но е готов да сподели своите знания и своя опит заедно с останалите. Тримата правят едно единство, което под водата прави една твърда единица. Неделима, постоянна и може би затова успешна. Оказа се също така, че така както аз съм се блъскал години наред по архиви и библиотеки, така и минутите, часовете, прекарани от тях покрай тези потънали кораби, се подготвят дни наред с един тежък, упорит труд, който изисква много знания и умения и който е едно постоянно изкачване, образно казано, към дълбочините, там където се крият търсените от нас тайни. При нормалното дмуркане хората обикновено слизат до 40-45 метра.
като трябва да се слиза по-надълбоко, вече трябва газови смеси да има. И тук това са ни банките, с които ние пълним, всъщност хели, кислород. И за да може да слизаме по-надълбоко. И също за декомпресионните газове там е кислорода, имаме повече кислород, за да се декомпресира по-бързо. Това е анализатора, с който анализираме накрая сместа каква е. Мога, ето сега ще ви покажа. Се включи. Трябва да се калиброва. Тук налягането в един момент пада. И, например, ако падне на 100 бара, и те се изравняват, и тук тези бутилки са на 100 бара. И в един момент ние трябва да дигнем налягането тук и да го качиме повече в тези бутилки, трябва да го качиме на 220-240 бара. И с тази, това се казва бустер помпа, тя взима налягането, от тук взима и го качва налягането. Всъщност с компресора за ниско налягане движи всъщност помпата. И така държи доста дълго време, докато се прехвърли. Защото не може много бързо да се прелива, като се прелива тези бутилки изстиват, а тези се сгряват при трансфера на газовете. И това ако по-бързо се пълни, те много ще връщат, тогава пък и налягането се дава. Това бавно става и много търпеливо. А особено с кислорода също трябва още по-бавно, защото там има вече проблем от възможност за запалване, възпламеняване. И както виждате, това са много часове работа за едно гмуркане. Например, това е гмуркане, което е някъде към 76-7-8 метра. И за едно такова гмуркане отнемат около 1-2 дни подготовка само за газовете да се направят. И ако се направи накрая равносметка колко време се хаби за цялата организация, и на дъното, като прекарваме максимум между 20 и 30 минути максимум на тази дълбочина, то е на минута, ако се изчисли, просто няма друг спорт, който да е толкова трудоем и да е толкова скъп всъщност. Как се става технически власт? За да почнеш обучение са необходими поне 200 гмуркания с конвенциална екипировка на поносими дълбочини от порядъка на 40-45 метра. След като се изкара техническия курс, в последствие е необходима дълга практика и чести гмуркания на по-големи дълбочини, наистина чести. При дълбочините изпускания няма време за романтика. Трябва задължително да се концентрираш върху себе си и всичко, което трябва да извършиш по време на това спускане. Истинското техническо гмуркане се основава на правилната преценка и дългата подготовка, подчинение на анализ и контрол. Трябва да си много добре запознат с нещата, добре подготвен физически и психически. Задължително, за да станеш истински технически водолаз, трябва да превърнеш гмурканията си в начин на живот, в лична философия и самодисциплина. Водолаз технически се става, когато владееш изкуството, наблюдаваш себе си и да се концентрираш и контролираш изцяло подвета. Ние не сме хаотици, ние работим много методично. Нещата са много специфични и изключително зависими един от друг. Аз съм сигурен в двамата, надявам се те в мене. Росен правилно каза, ние си представяме гмуркането, ние го отработваме, коментираме го. В нашата работа не се случват непредвидени неща. Анализираме, значи предвиждаме реакцията ни в случай на ситуация, която би провокирала сериозен проблем. Все пак от опита също се дължи на... Оставали сме лично нас без въздух на дъното. Но благодарение на това, че сме предвидели подобни ситуации и как трябва да реагира, сме излизали от нея.
Паниката е най-опасно нещо в морето и паниката те убива. Паниката убива не само под водата и над водата. Не само в морето и навсякъде. Паниката, аз имам едно мое определение за нея, че е паузата между две познати усещания. Паузата между две познати усещания. И ако ти си професионалист и си много наясно това, което правиш, би трябвало такава пауза да няма. И просто минаваш на другия етап веднага. Попадали сме, просто рефлекторно и автоматично трябва моментално да можеш да преминеш другия етап. И до сега опита ни показва, че се справяме с това. Но паниката е най-опасното нещо, не само в морето, а изобщо в живота. Но и под водата особено, защото там ти като изпаднеш в паника, дишаш повече, тогава издухваш всичкия въздух, който имаш с тебе. Това са много неща под водата. Това не е като да можеш да дишаш нормално. Паниката потиска рационалното мислене и правиш глупост. Първи закон при водолазите, паниката означава смърт. Стремиме се по тази причина предвиждаме проблемите и ги предотвратяваме. На 7 септември 2008 година екип на Black Sea Technical Diving излиза с 2 плавателни съда в открито море, за да постави нов български рекорд за спускане с индивидуален апарат на дълбочина по-голяма от 120 метра. След като екипа взема позиция на 35 мили източно от Созопол, ехолота показва дълбочина от 124 метра, започва дълбочинното гмуркане, осъществено от Росен Желязков с осигуряващ водолаз Антон Ангелов. Спускането продължава около 5,5 минути, при планирано време 10 минути, стига до дълбочина 123 метра, тъй като тинята е около метър, но това е повече от 120 метра, регистрира се рекорда, престоява се повече от минута на тази дълбочина, след което, след вземане на всички мерки за декомпресия, екипа изплава след 101-та минута, регистрирайки нов български рекорд в Черно море, който, ако се отчете хидрологията на мястото на спусканията и се приравни към по-топло и по-прозрачно море, е еквивалентен на спускане на дълбочини от около 150 метра. На такива дълбочини в България са извършени спускания само с водолазен звънец или с барокамера, но с индивидуален апарат. Най-голямата дълбочина остава постигнатото от Росен Желязков, 123 метра дълбочина, на 7 септември 2008 година. Спускането на Роса на 123 метра е уникално черноморско постижение и изключително високо спортно постижение. Аз мога да го прилича единствено с качване на 8000-ник. И като екипировка, и като техника, и като знание, и като... Физическо натварване. Физическо натварване. Според мен не е толкова, че какъв рекорд е, дали е рекорд за Черно море или не. Рекорд, че това е на Росен негово постижение, което той го прави за самия него. То не е за рекорди, то е да си търсиш личния лимит. Поне аз така мисля. Ами лично аз не отдавам такова голямо значение това потапяне, даже не иска да говорим за него. Мисля, че се потопиме не само аз, на много по-големи дълбочини. Просто една стъпка в това, което правим. Аз не го правя само заради себе си, правя го заради всички останали. Тази година вероятно ще бъде следващото ни спускане, което ще бъде на значително по-голяма дълбочина. Така че то ще си остава наистина един преход към нещо, което ние продължаваме да развиваме. Ние все още се учиме и винаги ще се учиме, вярвам в това. Така че не мисля, че това е един рекорд.
москитарските принципи под водата са валидни повече, отколкото на книга. Защото сме много зависими под водата един от друг. Макар че работиме в екип, всичко се случва и всеки един от нас във всеки един момент би направил всичко, за да помогне на другия. Сцената на всичко. Поне се казва. Така? Това е принцип в муркането, то не е само за нас. Колкото по-дълбоко, толкова по-валидно става. В муркането егоисти няма. Има само в тия, дето ги организират. Черно море е фантастично само по себе си. Един момент, в който може да го видите много различно и буквално да бъдете зашеметен от живота в него е през нощта. Защото тогава рибите не се плашат от вас, тъй като спът и се привличат от светлината и изведнъж се оказвате в едно море, което е толкова пълно за живот, че буквално не може да повярвате. Гъмжи с всичко, което може да си представите около вас. От малки морски кончета, от скариди, които плуват, които не ги виждате през деня, до всякакъв вид възможен риба и раци, които пълзат около вас. Едни безкрайно красиви цветове по скалите, посяти сякаш от вълшебна ръка. Морето ни е с лошо реноме абсолютно незаслужено. По отношение на предмети и обекти от далечното минало, отношението ми, че не трябва да се пипат. Може би трябва да стига само до работа като идентификация и те наистина да остават на дъното, като в голямата си част те са достатъчно запазени. Такова ни е морето, за да ни е лошо, за нас ще е добро, защото наистина пази старините си. Така че стари неща, археологическа стойност не пипаме и в това съм категоричен. Ние си имаме наша философия и морал. Лично аз не проявявам никакъв интерес, още малко комерциален. Занимаваме се с модерни рекове, значи това са кораби потънали в последните 100 години. Може би ще отидем малко по-стари до 200, но ни интересуват, пак казвам, модерни рекове. Голяма част от които не попадат дори в категорията на закона за археологията. Потъналите кораби ни привличат, защото на по-голяма дълбочина те са много малко изследвани и представлява за нас голямо предизвикателство. Да попаднеш пръв на някакъв кораб след момента на потъването му преди 80, 60, 30 години е голяма емоция. Това е капсула на времето, просто все едно се пренасяте назад с машина на времето. Изведнъж попадате в центъра на драма, защото всяко едно корабокрушение е драма. Едно от тежките морски происшествия през миналата година е трагичната гибел на моторния кораб Толстой, украински кораб, на 27 септември 2008 година. Приключил инцидент трагично за по-голямата част от неговия екипаж. Нашият морски спасителен координационен център във Варна получава съобщение от спасителния координационен център в Москва рано сутринта в 4:05 минути. Незабавно са включени всички планирани ведомства за реакция в този случай.
морската администрация, военноморските сили, гражданската защита. Реагира се незабавно, включени са фрегата, ракетни катери, вертолет от военноморските сили, плавателни съдове на морската администрация, на граничната полиция и екипи на гражданска защита. Корабът Толстой плава под севернокорейски флаг, носи скрап за Немрут Бей, пристанище в Турция, излиза от Керченския канал на 22 септември и някъде на траверс Емине сработва аварийният буй, който дава основание на Морския спасителен координационен център да реагира. Започва издирването, спасителната операция, в която се включва кораб на параходство Български морски флот, Билим Камък и наблизо минаващия турски търговски кораб Капитан Абдула. Установката е изключително тежка, морето е над 5 бала, вятър е над 25 метра в секунда, температурата на водата дава основание за надежди, че ще има оцелели, затова се полагат много усилия, но се намират само останки, които не дават основание да се предполагат, че може все още да има живи. Въпреки всичко, в 17 часа, главният морски спасителен център в Анкара дава сигнал, че 2 души от кораба са на борда на белгийската яхта Мираж, като по-късно се установи, че те са единствените оцелели от борда на Толстой. По-нататъчните търсения по море и по българския бряг, уви, не дадоха никакъв положителен резултат. В тази морска катастрофа загубиха живота си 9 души. Мисълта ми да вада трупове ми е леко травмираща, не знам дали ще се справя. Но някой трябва да го направи. Оказва се, че май трябва да сме ние. И усещането ми е, че го дължиме на семействата им. Ще видим какво ще стане. Резервите тук или там? Резервите и там през кутерите. Защото тях, това там са нещата, които ще ни подават след това. Тук ще го... Като идваш ти доказвам. По молба на Украинското министерство на транспорта и на близките на моряците от екипажа на Толстой, Black Sea Technical Diving със своя екип извърши първия подводен оглед на потъналия моторен кораб Толстой. Експедицията се провежда от 28 октомври до 3 ноември. Участват Владимир Явашев, Михаил Заимов и Росен Желязков. Осигуряването още 3 водолази. При приемливи метеорологични условия те се спускат на дълбочина от 73 метра и престояват там 25 минути. Какви резултати постигат? Категорично е идентифициран кораба,
с неговия идентификационен номер на Международната морска организация. Заснети са номера, името на кърмата, частите от настройката. Констатирано е, че кораба е пречупен на две части. Двете части устоят на около 200 метра една от друга. Дясната врата на капитанския мостик е избита. Лявата е затворена. Капитанския мостик и всички каюти на първо ниво са огледани внимателно. Всичките са празни. Няма останки, няма тела на загинали членове на екипажа. От видяното категорично се потвърждава това, което са казали двамата оцелели членове на екипажа, че причина за потъването на кораба е разчупването на неговия корпус на две части в резултат на силната буря, разиграла се този ден в Черно море. Да оставим анализите и оценките от този оглед за специалистите. Тъжното е, че близките на моряците остават в неизвестност за съдбата на своите близки. От земната повърхност е покрита с вода. Средната дълбочина на Световния океан е 4000 метра. В момента човечеството не разполага с нито един обитаем или необитаем апарат, който може да се пусне под 4000 метра. Ние по-лесно може да отидем на Марс, отколкото да слезем в дълбочината на Световния океан. Не знам на какво се дължи. Дали човечеството е загубил своето любопитство, дали по някакви културни причини надолу му се струва страшно, защото там е ада, не знам. Но сравнението между бюджета на НАСА, която се занимава с звездите, и на американската програма за изследване на Световния океан, която се казва NOAA, е драматично. С едногодишният бюджет на НАСА NOAA може да съществува 1600 години. Може, аз от тази път, която беше на левия борт, аз се отворих. На левия борт. Българските традиции в подводните проучвания датират повече от половин век. Те са поставени във Варненското езеро с експеримента с първия български подводен дом Хеброс 67. Благодарение на инициатори като доктор Гаро Томасян и като учения Азаря Поликаров са поставени основи, които продължават по-късно с подводния дом Шелф 1 70-та година в залива под Маслен нос. И постепенно България се утвърждава като една от 10-те страни в света,
заедно с такива сили като Съединените щати, Франция, Съветския съюз, Чехословакия и Куба, осъществила пребиваване на човек под вода на дълбочина повече от 21 метра и половина. Голяма крачка след това направи Института по океанология към Българската академия на науките. С закупуването на изследователска подводница нещата тръгнаха много добре и изведнъж след 1989 година България от водеща сила се нареди на опашката в подводните изследвания. Нещо по-тъжно, те буквално спряха. Благодарение на усилията, които полагат ентусиастите като Владо Евашев, Мишо Заимов и Росен Желязков, тези подводни изследвания са на път да се възстановят и което обязателно трябва да подчертаем, че без всякакви субсидии, без каквато и да е институционална помощ, тримата гмуркачи се спуснаха, успяха да обследват потънали съветски подводници, успяха да обследват потъналия кораб Толстой, успяха да свършат много работа при абсолютното безучастие на множество държавни институции. Аз се надявам техният пример да се окаже заразителен и традициите в българските традиции в подводните проучвания да продължат и в 21 век. В момента това е една многомилиардна индустрия световна. Любителството гмуркане е много популярно. Десетки милиони души го практикуват по света. И то е нещо много естествено. Плитките места, които са достъпни за един любител гмуркач, в общи линии са проучени и каквото имало там като потънали кораби са опоскани. Там няма почти нищо, няма данни. А освен това, специално в Черно море има едно специфично нещо, че всъщност живота се ограничава на доста плитко. Колкото по-дълбоко влиза, толкова по-малко живот, толкова по-малко обрастване има и по-малко замърсено морето също така. И по-дълбоките кораби са много по-добре запазени, отколкото плитките. И затова ние решихме, че трябва да тръгнем към по-непокътнатите неща и да изследваме първоначално нещата, за които има категорични данни, че са там. Това са корабите потънали основно миналия век, в резултат на мини от Първата и Втората световна войни или в резултат на корабокрушение поради лошо време. И в така, събирайки исторически данни, успяхме да локализираме по-сериозните известни корабокрушения по нашето Черноморие, да ги намериме и да ги изследваме. Естествено, сега предстои едно ново предизвикателство, което е да се опитаме да намериме средновековни антични по-дълбоки корабокрушения, които се надяваме в някакви общи програми с Института по археология и така нататък да може да изследваме.
В Черно море от много време ме занимава съдбата на руските подводници, потънали по времето на Втората световна война. Като цяло това е драматичен период и трагичен за близо 240 души, които има в тези подводници. Те са 5 на брой, от 3 различни вида. 4 от тях са намерени и обследвани в различен период. По-дълбоките 2, които са около Шабла, за първ път ми извършихме леководолазни спускания 2007 и 2008 година. Интересът на Мишо Заимов към потъналите съветски подводници в наши териториални води по време на Втората световна война е траен и отдавна. Лично аз работя по тази тема повече от 20 години. Част от моите публикации бяха така прочетени от Мишо. Той ми се обади по телефона, срещнахме се и още в самото начало на нашата съвместна работа стана ясно, че с общи усилия ще постигнем много повече. Лично аз осъзнах, че с помощта на тези 3 мускетари от Black Sea Technical Diving ще постигна моята сбъдната мечта на изследовател, защото това ще ми помогне също да отворя или да затворя съответно страницата от този интересен период от нашата морска история, който образно казано преди 1989 година беше като буклукът, заметен под килимчето по идеологически съображения и останала неразкрита част от нашата история. Това са документални кадри, показващи активността на съветските подводници в български териториални води от началото на лятото на 1941 година до края на лятото на 1944 година. Техните действия тук са насочени изключително към интензивния трафик на германските конвои от Истанбул до Констанца. Конвоите минават между българския бряг и отбранителните минни заграждения, което кара екипажите на съветските подводници да форсират тези минни заграждения, за да се окажат в позиции удобни за атака на тези конвои. Тъй като данните на съветското разузнаване не са много точни, форсирането на тези минни заграждения е изключително трудно и самото форсиране е причината за гибелта на част от тях. При излизането на позиция за атака и при тяхното идентифициране, те са атакувани от българската авиация, от българските военноморски сили и част от тях намират своята гибел именно след съприкосновение с нашите военни моряци и с нашите военни летци. Пет подводници лежат на дъното именно след такива бойни съприкосновения. Интересното е, че тези пред Шабла, Л-24 и Щ-210 бяха само локализирани, но благодарение на спусканията на Black Sea Technical Diving беше окончателно изяснена причината за тяхната гибел – форсирането на противоподводните минни заграждения в този регион. Успяхме с доста голяма увереност да открием причини за потъването. Те са форсирани минни заграждения, навъртяли се около винтовете си въжета, за които са закачени мините, придърпали се към себе си, имало детонация и са загинали на място. В едната има 46 човека, в другата има 56. Все още. Те са абсолютно непокътнати. И точно така, като са били 1942 година, когато
са посрещали гибелта си. Последната, петата неидентифицирана подводница С-34 очакваме да бъде открита в региона източно от нос Емине. Искрено се надявам това да сторят моите приятели от Black Sea Technical Diving. Те заслужават това откритие и очаквам от тях не само локализиране и идентифициране на подводницата, но и след подробния подводен оглед да бъдем наясно какви са причините за нейната гибел в български териториални води. Търсиме петата, която за нас е голямо предизвикателство, която е потъла някъде в района на Емине, според нас. Това е последната нишка, която ще затвори тази драматична история. На дъното остават много тайни, но отнесени екипажите там, запазили тези тайни, ние сме длъжни да открием причините за тяхната гибел, да затворим тази страница с всички аргументи и факти и с отдаването на почит към паметта на загиналите съветски подводничари. Очудващо е, но флората и фауната по далечните океани е много подобна една с друга. Дали ще отидете в Атлантически или в Тихия океан, ако сте в зоната на тропика, там плуват същите риби, има същите корали, има нюанси, но няма много голяма разлика. Така че веднъж като отидете на едно место, много често на другото место ще видите същите неща. Тази прилика в различните морета и океани, топли имам предвид, ви потиква да търсите конкретни места, които са по-различни от другите по някаква причина. Било то като голямо струпване на потънали кораби, било то като някакви места, които са известни с някаква дадена подводна дейност. Има места в различни океани, които в различен период идват да се чифтосват китове или се раждат малки китове, или идват огромните манти да бъдат чистени от паразитите, от едни малки рибки, които ги ядат по тях. Те се събират в определен период от времето на определено място. И това са много предизвикателни моменти и места. Много хубав спомен имам от един потънал кораб, който се казва Умбрия в Судан.
Това е може би един от най-хубавите потънали кораби. Той цяло се е превърнал в коралов риф в момента, но вътре в него има остатъци от италианското величие по време на войната. Навсякъде е хубаво, където може да отидете. Програми за създаване на изкуствени рифове има в напредналите страни от много години. Американската флота потопи един 800, близо 900 футов самолетоносач, ветеран от корейската и вьетнамски войни, урискани край бреговете на Флорида. Просто ние решихме, че така трябва да се даде един тласък в тази посока, да се покаже, че това е възможно да стане и при нас. Потопяването на стари плавателни съдове за създаването на изкуствени рифове е практика отдавна позната по света, но непозната, за съжаление, у нас. В Созопол 45-годишният риболовен траулер Пионер вече е бил подготвен от неговите собственици за продажба, когато Владо, Мишо и Росен възниква идеята този траулер Пионер да бъде превърнат в подводна атракция. Те закупуват кораба със собствени средства и на 2 юли 2008 година Пионер ритуално поема към своето последно пристанище. Тримата са удовлетворени от този финал на замислената идея и са горди, че са пионери на това дело у нас. Аз мисля, че поради едно добро стечение на обстоятелствата, това съвпадна символично и с името на борда на кораба. Така, от своя страна, Пионер остана верен на името си, а Владо, Мишо и Росен останаха верни на себе си. Решихме, че един кораб, който беше пред бъркуване, това е първия български метален риболовен кораб, построен в бургаската корабостроителна Сава Бояджиев. Решихме, че вместо да се превърне в стопен метал, е по-добре да се върне на дъното, да продължи своя живот, но вече създавайки го и пазейки го, не отнемайки го от морето, купихме този кораб на цената на стария метал, на скрапа. Изчистихме го, така че да няма нито една капка масло в него. Махнахме двигатели, муфи, всякакви там винчове и в последствие го след всичките надлежни разрешения, защото това беше един дълъг и сложен процес, тъй като никой не го беше правил, защото нямаш никакво законодателство или яснота по въпроса. Го потопихме до острова Свети Иван, където той в момента е почнал да обрасва с всякакъв вид живот. В него живеят скариди, попчета, всякакви там риби, малюски, водорасли са го облепили, което е много радостно. И същевременно и една атрактивна дестинация за любители на водолазния спорт. Имаме някаква смътна надежда, че родният ни флот, военноморския и администрацията ще последва този пример и ще има други подводни рифове скоро, изкуствени подводни рифове край бреговете на Черно море. Така, за няколко години имаме не малко успехи. Премиера са и 210-та, и L24, и Пионер Потапа, и Кристина.
Един турски кораб потопен през Втората световна война от Щука в района на Царево и още го търсим, но той може в следващите 20 години го намерим, както и С-34. Тя също ни бяга нещо. Но това са години да правят работата. Ние сме търпеливи. Абе, каквото имам позната, ще го намери.